Замислил ли си се някога за това, колко измамен може да бъде уюта на нашите тихи житейски пристанища? В тях дните ни падат на дъното като ръждясала котва, а мечтите заравят раменете си в пясъка. Времето спира или следва ленивия ритъм на онези вълни, които не помнят, че са родени от бурята. Здравей! Може би разказът на необяснимото днес ще разплиска спокойствието в душата ти. Може би ще събуди всички съмнения и неверия в нея. Знам, че е трудно да повярваш в невероятното, но преди да решиш дали да се съгласиш или да отричаш, изслушай фактите. Те са нещо като проекция на отвъдното в реалността и днес ще звучат като звездно послание от Озарис. А какво е Озарис? Съзвездие, извънземна цивилизация, енергия? Не знам. В необяснимото винаги въпросите са били повече и са звучали далеч по-категорично от всички отговори. Родила съм се с късо вратле. Това ми даваше големи трудности в живота ми. В движение, в облекло. Съобразявах се какво да се ушия, как да ги ушия. Преносене, нали, да изпитвам по-голяма лекота. Вече помня, когато сме ходили на лекар и казваха, че не може да се излекува този проблем, не може да се оправи с нищо, дори с операции. Онези, които имат физически недъг по рождение, винаги се чувстват ощетени, непълноценни, некрасиви, различни. Те непрестанно полагат усилия да си изградят една здрава житейска основа, за да закрепят върху нея своето самочувствие. Според шивачката Димитринка Дросева успяват само онези хора, които не се отказват от търсенето и превръщат очакването в надежда, а надеждата в личен успех. Преди 4 години срещнах Таня. Случайността не срещна, както аз казвам, Господ не срещна. Запознах се с нея, каза ми за Озарис. Аз, понеже се вярвам в Бог, повярвах и на Таня. И като й разказах за моя проблем, казаха в Озарис, че ще опитаме. Започнахме работа, и то усилена работа от няколко месеца, с упражнения, с масажи, определени храни, и там плодове и зеленчуци. И резултата за мен е много щастлив, много хубав, защото вече вратлето ми расте, движенията ми са по-леки, обръщане наляво и надясно. Колкото и невероятно да звучи, врата на Димитринка Дросева се удължава с 3,5 см за последните 4 години. През цялото време тя стриктно е спазвала препоръките и рецептите на Озарис, записани от бургаската контактьорка Таня Шишкова. Озарис излекува моя проблем. Благодарение на Таня. Аз съм много благодарна на Таня и на Озарис. Чувствам се много по-щастлива, уверена, спокойна. Той просто расте още, защото ние работим още заедно с Таня, с Озарис. Труда ни е общ. Не е всичко толкова просто. Така, когато човек се взре в тези неща, и аз така през моя 56 годишен живот, непрекъснато се визирам и наблюдавам, анализирам нещата, и навременно с това съм много скептична и проверявам. Не само проверени неща давам на хората. Разбирам, че любовта ще спаси всичко. Любовта. Ако хората не се обединят и не заживеят с тази мисъл, че са гости на тази земя, че идват за кратко и след това не отиват във всемирното пространство душите и след това след години отново ще се върнат на земята. Това е много важно да се осъзнае. Да се осъзнае, че ние сме брънки от всемирната верига. И е така. Аз много искам ти да се успокоиш и да престанеш да плачеш за мен. Аз знам колко много страдаш и преживяваш отново и отново последните минути от моя живот. Но аз отидах от вас, за да възкръсна за нов живот. Този, който дори в сънищата си не съм сънувал. Аз също се връщам при вас.
и при моите истински приятели тъгувам за всички вас. Но аз знам, че колкото и дълго за вас да ви се струва разделата, тя е един миг от вечността. От този миг нататък ние ще бъдем заедно във вечността и във всички бъдещи животи, но не непременно на земята. Майко моя, аз много те обичам и сега по-често ще идвам в твоите сънища. По-често ще бъдем заедно и ти наистина ще усещаш моето присъствие до теб. През деня ще сме разделени, а вечер ще бъдем заедно. Ти най-после ще можеш по-осъзнателно да ме чувстваш и да знаеш, че ние винаги ще бъдем заедно с теб. Аз обичам Филип, Джена, баба, татко, баба Мичи и всички мои братовчеди, най-вече теб, мила моя майчица. Аз исках да ви го прочита. Това е от моя син, който загина преди година и 8 месеца при катастрофа. Изведнъж, така, как го изпратих, както сутринта се видяхме и вечерта просто ми съобщиха за тази ужасна катастрофа. И 2 седмици след травмата аз бях в такъв шок, такъв стрес. Дойде Таня и Дончето. И тогава Таня ми каза, че аз ще получавам, до година ще получа послания от моя син. Значи Озарис чрез Таня ми казаха. При което аз първото послание получих за 8 март 2000 година. За себе си Мария Узунова твърди, че никога не е била особено религиозна. Животът й върви в спокойното русло на делника до момента, в който загива нейният 22 годишен син. Сломена от болката, Мария загърбва прогнозата на Озарис, че скоро ще установи с него двустранен телепатичен контакт. За човек като нея, връзката с отвъдния свят е Божи дар само за малцина избраници, белязани свише. Така Мария Узунова потъва в страданието и губи представата си за време, докато... Просто сина ми в един момент ми извика: майко, честит празник, поздравявам те с празника и те целувам, при което аз просто чух гласа му. При което не можах, така изпуснах една чашка, миех, изпуснах и не можах да повярвам, че чувам неговия глас. Влязах на терасата, така, в службата, където работя. И казвам: ти ли си майче наистина? Така мисълта ми, просто мисълта, и той казва: да, аз съм майко. И сега викам: как ще си ти? Покажи ми, че тук си ти, че искам да те усетя. И така като че ли усетих един палък покрай бузата. От този ден нататък Мария Узунова поддържа със своя син непрестанен телепатичен контакт. Лютивата майчина болка отстъпва пред изумлението, че отвъдният свят е реален, колкото земния. Неверието е заменено с благодарност, а общуването поне отчасти то компенсира трагичната загуба на любимия син. Тъй като посланието на Озарис е, че чрез Таня, което получих допълнително, че аз ще имам непрекъснат контакт с сина ми, което наистина е така. И моята задача тук на земята от тук нататък ще бъде да напиша книга, послание от сина ми за отвъдния свят, и за това най-вече, и това искам да кажа на всички майки, най-вече, загубили децата си при каквито и да е трагични обстоятелства, да повярват в това, че децата ми и душите им там горе са живи, че те живеят, че те са непрекъснато с нас, че просто ние трябва да ги усетим и да им дадем възможност наистина те да усещат, че ние ги възприемаме като живи. С това мое послание, с това искам да кажа на всички да повярват, че Озарис, вселенския разум, съществува, че всички ние сме подвластни и че просто ние всички трябва да повярваме, че душите ни, че живота не свършва тук на земята, че душата ни
на всички, душите ни отиват в отвъдното и оттам те продължават да живеят заедно с нас. Че Озарис казва, на нас не трябват заспали души. Вие трябва да живеете много на земята. Че целта на Озарис е не да бързаме да отиваме горе на небето, а да се живеем земния живот колкото може повече години, да натрупаме този опит, но едновременно с това да се уважаваме и да се обичаме, като акцентуват на любовта между хората и на разбирателството. Казват, в основата на всяко учение и на всяка религия стои всемирното учение, любовта. Житейският път на тази жена е белязан със знака на изпитанието, което дава не само мъдрост, но и милост към страданията на другите. За Таня Шишкова контактите с съзвездието Озарис не са белег за изключителност, а отговорност. Общуването из космоса е само щрих в общата енергийна вълна, която отваря съзнанието на хората от Земята към неизследваните духовни пространства пред прага на новия век. Събитията в нейната биография се нареждат на пръв поглед стандартно. Работа като детска учителка, дом, семейство, деца, внуци, пенсия, 56 години живот, в който Озарис неизменно присъства като съветник, като учител или като духовно послание. С Озарис имам двупосочен телепатичен контакт от детските години. И когато бях дете, мисля, че всички хора имат такъв контакт. Но при един по-особен случай разбрах, че не е така и такива хора, които имат такива контакти, не ги мислят за много нормално. И така замълчах за моя контакт и мислех, че това ми е дадено така само за мен, в моя полза. Запознахме се с нея преди 8 години. Тогава прочетох книгата "Озарис е с вас" и имаше много неща, които ме провокираха да и предложа да направим едно интервю. И когато станах на 46 години, мисля, че вече съм се постигнала по-високите цели в земния живот и се чувствах много щастлива. Докато един ден малко ми пообърка живота до някъде. Съзвездие Озарис ми предложи да стана техен посланник. И тогава много се зачудих, защото какво може да прави един земен човек, посланник на небето. И попитах какво мога да правя, какво ще бъде това посланничество. И те ми казаха: Таня, ти контактуваш отдавна с нас и ние ти имаме пълно доверие. Предлагам ти да станеш посланник и да предадеш нашите картини и послания за хората на Земята. И аз попитах ми как ще стане. До сега е лесно, така си говорим всичко, но как ще предам посланите картини? Аз не умея да рисувам, не съм художник, не съм писател. И те ми отговориха: Таня, това е много лесно. Ще рисуваш чрез енергия. И на принцип захват на енергия от всемира, на принцип приемане предаване. Бях силно впечатлена от библейската мъдрост на писаното в тази книга, както и след многото разговори с нея бях убедена и отново казвам впечатлена от изключително високия морал във всяко отношение на Таня Шишкова. Това ме накара да направя едно интервю, тъй като журналистите сме скептични хора по природа и това трябва да бъде така и сме това неверни. Аз не изпестих и неудобни въпроси. Първият от тях беше как тя ще ме убеди, че това духовно учение не е секта. Тя ми отговори, че за разлика от сектите, Озарис не смятат хората за маловажни и малоценни. Интересното беше това, че всичко, което ви разказвам, започна при един много интересен ритуал на покръстване в името на доброто. Този ритуал беше проведен в един храм. Много интересно. Аз чувах в ушите си звучение на ангелски хорови и гласове, нали, които ми поискаха от мен да обещая, че никога няма да деля хората на бедни, на богати, по нация, националност, по възраст. И ще служа винаги на доброто и няма да използвам своите
познати енергии, които ми се дадат за зла. Таня Шишкова твърди, че е приела духовното си кръщение в бургаската църква Свети Дух. 2 години преди това, на същия този олтар, тя полага молитвата си пред Бога да помага на другите и да отнема товара на тяхната болка. Малцина от нас са готови да чуят истината за себе си, затова беше нужно да бъда подготвена и да знам на кого какво мога да кажа. Така Таня Шишкова мотивира последвалите етапи на своя духовен път, преминал в телепатично обучение в космическото училище на Озарис. Всеки ден в контактите с тях тя е била напътствана и подлагана на изпити по морал, по психология, по философия, по етика. Паралелно с това, Таня сама е трябвало да научи цялата анатомия и физиология на човека. Това е само нейната личностна подготовка за мисията, която приема от съзвездието Озарис, да бъде техен посланик сред хората и посредник между космоса и Земята, един от мнозината други. Посланичеството е в този двупосочен контакт, който ви казах, чрез картини и послания за хората на Земята, като в това 2-годишно обучение се включиха също така скенери и прогнози за хората и дори след 2-годишното обучение получих диплом, който художници на Озарис нарисуваха. И така, след един много интересен изпит, който ми прилича на земните изпити, беше ми връчен този диплом и от тогава се правят тези скенери и прогнози за хората. Също така включват масажи и такива, нали, здравни неща за хората. Съмненията са винаги в началото, докато не събереш необходимата информация. Аз това казвам, че съм скептична и фактите, и никой не мога. Това значи, че бих била много наивна, ако повярвам от самото начало на нещо. Трябва ми много време, за да се убедя в това. Озарис са свързани абсолютно с всяка човешка душа. Абсолютно. И това се доказва чрез скенерите и прогнозите. И всеки човек има този контакт с всемирното пространство. Абсолютно всеки човек. И на всеки човек могат да му се отворят каналите и да общува. Дори когато една молитва каже, то се чува абсолютно. Всичко се знае. И все повече канали. Това е много лесна техника, но ми се струва, че не е необходимо всеки човек да има този открит контакт, защото трябва да има съответната подготовка. Ако няма подготовка, е много опасно. Във всичките тези години, които ние се познаваме с Таня и с нейните 2 приятелки, в момента колежки, Дона Дунева и Веселина Атанасова, през всичко това време аз съм станала свидетел на десетки, да ни кажа и много повече случаи, в които има пълно потвърждение на това, което, 100% потвърждение на това, което е написано. Това са наистина уникални небесни писма. Аз не знам за такъв случай изобщо в света, където се носи подписа и деня и датата на приемането на тази информация. И тази информация остава в човека като доказателство, че това, което е казано, то всъщност се носи отговорността, че това ще се случи. И върху тези данни, рождена дата и местоживеене, включвам се със своята мисловна енергия и съответно се прави този скенер, като най-напред задължително, нали, от Озарис, се прави здравния скенер. Първо се вижда енергийния поток, как протича в тялото на човек. На Озарис, така казано, както каза, ни гледа на 138 енергийни центрове в тялото. И когато има болни органи, се отбелязва и след това се казва диагнозата каква е и съответно лечението. Всеки извървява своя път до Озарис. При някой път може би е по-дълъг, друго по-кратък, но това си има и обяснение. От 90-та година всъщност се докоснах за първи път с Озарис. Направиха ми един невероятен скенер. Тази дума е може би най-точната, много точен. Никога не съм допускала, че може би има някой, който така добре ме познава. Повече, отколкото аз самата себе си. Като видя така общо здравето, започва да гледа на душевните проблеми. И когато има душевен проблем, който наистина е проблем,
Защото понякога за нас са проблеми дребните неща, за Озарис казва, това не е проблем, не е никакъв проблем. И така, тогава вече се записват проблемите. И обикновено човек остава очуден, че толкова добре го познават, нали? Това е едно доказателство, че наистина някой там някъде напознава. Здравните скенери и душевните прогнози на всеки човек, които Озарис предава чрез Таня, са нещо като рецепта. Те приличат на диагностика на духа, затворен в тялото и условно барикадиран зад страха и комплексите, които сме изградили в себе си. Това е първопричината за конкретната болест или за личната болка и именно за това Озарис не може да излекува, но за това пък може да очертае посоките на самолечение и осъзнаване, а това никак не е малко за търсещите познание. Словесните и живописните послания на Озарис, които Таня приема, също оказват посоката на духовно развитие. После следват уникалните енергийни масажи, които активират жизнените процеси на тялото и възраждат първоначалната чистота на духа. Според Таня, това не е просто козметика, която обслужва човешката суета и идеята за вечната младост. Това е стремеж към по-пълноценен живот, за да осмислим своята мисия на Земята и като опит, и като познание. След като започне класическия масаж, аз отправям една молитва към силите на Озарис и силите на равновесие и започва безконтактния масаж. Той трае 15 минути, колкото не е класическия масаж. Става с много интересни мисловни процеси, които протичат чрез мен за уравновесяване на духовното тяло на човека. Според Озарис, хората на Земята могат да живеят 150, 160, 170 години най-малко. Представете си колко години. И това зависи от нагласата на човек, от вътрешната нагласа. Когато хората разбират, че те, защото някои хора дори не знаят, че има души, аз такива съм срещала, когато разбират тази сила, своята, вътрешната. И всъщност това е целта на Озарис. Не да покаже, че Таня рисува, пише и вече е голяма работа. Нещо, както виждате, аз съм си обикновен човек на Земята, но има нещо друго. Целта на Озарис е всеки да се вникне в себе си, да погледне в себе си, да разгърне своите вътрешни сили. Това е главната цел на Озарис. Посланието на Озарис е нещо много трудно може да изрази човек. Чувството, което изпитва, те докосват най-нежните струни на душата и може би всеки по различен начин може да опише. Нали, въпрос е отправен лично към мен. Действително, резултатът, четейки тези послания, е невероятен. Човек чувства едно вътрешно успокоение, една светлина, даже ако се опитам да изразявам цветове. Както свят светува, има такива хора, които открито контактуват. И ние знаем за това. Но и сега все повече ще идват хората, които ще бъдат с отворени канали, ще могат да приемат, да предават и ние сме свидетели на това. Защото това е една всемирна енергия. Ние сме енергийни същества. И абсолютно всеки го може това нещо, нали, да рисува, да приема информация. Но Озарис, изложбите на Озарис са точно това: поздрав и предупреждение. Внимавайте, хора на Земята, казвате, не всичко, което идва от всемирното пространство, е чисто. Има една препоръка, много проста от Озарис. Тя казва така: една добра сила ще я познаете по това, че тя никога няма да ви отдели от близките, няма да ви отдели от земния живот. Тя ще ви даде укриление, ще ви даде любов. И това може би е главното правило, което трябва да спазват хората, които искат да контактуват с отвъдния свят. В крайна сметка, какво е Озарис? Дали е съзвездие някъде в космическото пространство? Дали е извънземна цивилизация? Дали е послание от отвъдния свят? Дали е учение за непознатите измерения на Вселената? Или идея за живота, който не свършва с човека? Не знам. Таня Шишкова определя Озарис като сили на всемирното равновесие, като същества, стигнали до едно от поредните стъпала на духовната еволюция, като бивши човеци, които са живели по земите на днешните българи. Те са флуиди,
които набират голяма сила на енергия, на скорост, по-големи от светлината. Те са описали точно в писание, имам, нали, това. Но това е невидимия свят. Това е така наречен отвъден свят, там където са душите. Дори когато правя така връзка с души, които, нали, са напуснали нашата земя, е много интересен контакт. И се оказва, че те там си продължават живота, нали, в по-различна форма. Но още веднъж ви казвам, ние не трябва да бързаме там, че е много хубаво. Да се живеем на земята и да направим по-богат земния живот. Там също казах, когато имате проблем, гледайте към небесното пространство, после до своите души. И така проблем заедно ще го решим. Аз по същия начин постъпвам и резултатите са на лице. Така са казали, че се намират зад съзвездия голяма мечка. И дори в една звездна нощ можем да погледнем зад голямата, така в тази посока и наистина те не виждат, чуват и всичко знаят за нас. Това е най-интересното. Просто следи се всеки човешки живот, всяка душа. Много интересен въпрос. Всеки човек, аз по-рано, нали, преди малко казах, че всяка човешка душа е свързана с Озарис. И аз имам това, един вид, така и предимство, че имам и картичка нарисувана от Озарис. И когато имам така сериозен проблем, духовен, здравословен, не само при такива проблеми, когато имам някоя радост да споделя, се обръщам към Озарис. Аз знам, че те ми чуват и ми помагат, когато е нужно. Всеки човек е Бог в развитие. Всъщност какво представлява Бог? Бог е субстанция от всички човешки души. Ние всъщност съставляваме Бог, защото той Бог е вътре в нас. И така, когато осъзнаем тази мощ и тази сила, тогава стават чудесата. Но има и нещо друго. Днешен народ казва, помогни се сам да ти помогне и Господ. Никога не се дава нещо тук така. Специално при мен и при хората, на които помага Озарис, се иска и вътрешна сила и съответно труд. Това е. Надявам се, че ти успя в подредените факти на днешния разказ да стигнеш до своя отговор на въпроса съществува ли всъщност Озарис, или пък да откриеш своя прозорец към света на неизследваните пространства. Необяснимото просто се опита да ти покаже част от този свят и ако успя, то това се дължи на твоята осъзната способност да се взираш в космоса, за да откриеш себе си там, като любов, като вечност, като светлина. До скоро! Край на става